Готвачът е специалист, който подготвя храните за сервиране и консумация. Задълженията на готвача са да планира работата си, да познава и спазва инструкциите за работа с кухненските средства, да борави с приборите и оборудването и да ги поддържа съобразно хигиенните изисквания, да приготвя храната, като спазва рецептурните изисквания, да я подготвя за сервиране, да познава и спазва технологията за съхраняване и обработка на продуктите, да извършва остойностяване на готовите ястия. За един готвач е важно да има интерес в областта на храненето, да има развит усет към вкус и мирис и да има творчески нагласи. Други необходими качества за тази професия са сръчност и подвижност, способност да се планира и изпълнява работата в срок и умение за работа в екип. Готвачите работят в кухня, в условията на влажна и гореща среда, работят прави и носят задължително работно облекло. Те имат различен режим на работа в зависимост от мястото и сезона и са в постоянен контакт с другите кухненски работници, с барманите и сервитьорите. В работата си готвачите използват различни режещи инструменти, съдове за готвене и кухненски електроуреди. Хората, получили професионално образование в тази област, могат да се развиват в професии като диетолог, инструктор по хранене, инженер хранително-вкусова промишленост, учител в Център по професионално развитие и обучение и други. Професионално образование по готварство може да се придобие в редица училища, а завършилите професионална гимназия могат да продължат образованието си в колежи и университети у нас и в чужбина. Готвачите имат различни възможности за намиране на работа и кариера. Те могат да работят в местата за обществено хранене, ресторанти, хранителни вериги, кухни на частни и обществени организации, сладкарници, барове, фирми за кетеринг, фирми за производство на полуфабрикати и други. Възнагражденията на тези специалисти зависят и се променят в зависимост от тяхната квалификация, опита и местоработата им. Способните готвачи получават високи възнаграждения. Главните готвачи, работещи особено в кухните на луксозните хотели и ресторанти, са с завидни условия за работа. Готвачите, получили професионално образование, могат да работят в чужбина и да направят кариера. Освен това, могат да се специализират според способностите си в кухни на отделни страни или върху отделни видове ястия.